16. Да, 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 пак на нашето място. Да, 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 полудяхме мощно. Да, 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 шалга денонощно. Да, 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 имаме пропуснато. 20-то наспиване. Да, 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 нямаме пропуснато. Не, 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 ни едно набиване. Ето на това парче. Да, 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 много ще се пие, бе. Да, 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 много маски, много екшън. Да, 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 с главата, но към екшън. Да, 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 имаме пропуснато. 20-то наспиване. Нямаме пропуснато. Не, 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 ни едно набиване. Виж ги най-красивите, нашите мацки дивите. По-горещи дами няма в Майами, нито на Малдивите. Виж ги най-красивите,